Кризата около COVID-19 изправи пред различни предизвикателства българската икономика. Как бизнесът посреща финансовите трусове и кога развлекателният бранш ще отвори врати? Уважаеми зрители, здравейте! Добре дошли в студио Актуално. За да обсъдим тази, а и други теми, наш специален гост е председателят на Българската стопанска камара Радосвет Радев. Здравейте, господин Радев! Добър ден! Кажете ни сега, вземам повод от последните новини около това кога ще отворят заведенията. От една страна браншът иска това да е датата 1 февруари като своеобразен протест. Държавата казва не, не може. Опитайте се поне до 18-20 февруари да изчакате. Как се излиза от тази задънена улица? Трудно. От една страна на всички е ясно, че икономическият отрасъл или подотрасъл, ресторантьорството е един от най-пострадалите. Там съвсем очевидно са загубени огромни постъпления. От друга страна, отговорността да бъде съхранена държавата като здравен статус, животите на хората, естествено предполагат, може би логичния, най-житейския конфликт. Едното става генератор на зараза, а другото има нужда от данъците на тези, които работят. Просто фаустовския отговор. Който трябва да бъде разрешен, обаче така или иначе и лежи на лещите като че ли на цялото общество. Да, но като че ли онзи, който го решава, не е нито един жив човек, а календар. Естественото случване на нещата, ако щете биологичната еволюция на човешкия индивид, защото вероятност от само 6-7 години COVID-19 ще ни е спомен като някакво грипче. Ние се променяме, биологията ни се променя, защитните ресурси на организма се променят. Така че се случва и с обществата. Ще поживеем и ще видим, както се казва в една крилата мисъл. Добре, виждаме, че средната безработица в момента в страната е около 6,7%. Вече е по-висока. Вече е по-висока, да. Но да речем такива стойности. Пред какво бяха обаче изправени българските работодатели в първата вълна на пандемията, за да запазят работните места? Как това се различава в сега втората вълна, която наобщо взето преживяваме? И въобще, какви решения взеха те за бизнеса? Коректното датиране на проблема в първото тримесечие на 2020 година беше, че процесите бяха обратните. Тогава работодателите търсеха хора. В началото на 2020 най-големият проблем за работодателите беше недостига на работна сила. И когато на 13 март се обяви извънредното положение, когато там имаше един цял месец, който нито един работник не беше съкратен, без каквито и да било мерки за подкрепа. Там беше инерцията на работодателя, че тези хора ми трябват. В един момент установи си изненада вече през април, през май, през юни, че оборотите му падат, че няма нужда от толкова хора, колкото до онзи ден е бил нает. Много по-късно влезнаха мерките за подкрепа на заетостта, като 60/40 най-популярната. И там се създаде най-перфектната изкуствена заетост. Имаш възможност да изпълниш същата работа с по-малък брой хора, но понеже държавата ти дава тази подкрепа, ти съхраняваш броя на заетите. Тази година нещата са вече коренно различни. Установен почти, казвам, защото всичко продължава в времето, размера на бедствието. От началото на тази година процесите на динамизиране на освобождаването на работна сила са доста стряскащи. От началото на годината някъде към 24 000 са новоосвободените и едва някъде към 3-4 000 са новонаетите от пазара на труда. Т.е. чистото салдо е 20 000 нови безработни. Добре, от една страна, наблюдава се и 20 000 безработни при, при 2 милиона работещи е точно 1% ръст. И това взимам повод да кажа, че всъщност от една страна държавата лансира различни икономически мерки, непрекъснато в различни сектори се наливат средства, а в същото време, ето вие казвате,
все повече хора отиват на борсата. И въпросът е? Въпросът е как в тази ситуация можем да се справим и работодателите да излязат от положението, в което се намират. Има една такава теза, че икономическите закони са не по-малко силно въздействащи от природните такива. И че това, което не може да направи държавата, може да направи единствено икономически активните субекти. Те много добре и отлично са разбрали, че в момента камък на шията е излишния брой хора, наети. И затова толкова ентусиазирано освобождават хора, защото разбират, че това е цената да спасат било то компанията си, било то бизнеса си, било то активите си. Оказва се, че с по-малкото потребление, с по-малкото търсене, стоките и услугите, които могат да произведат българските компании, се реализира с по-малък брой наети. И в това нещо няма никаква сложна математика. Това е, всеки предприемач го е сметнал. И затова, действително, Стопанска камера е била много така категоричен критик на мерките, че са недостатъчни, ненавременни, бавно случващи се. Кои конкретно от тях? Например, ликвидната подкрепа за малки, микро и средни предприятия. Нещо, което се забави страшно много. Това, ако щете, дори тези корона на държавната помощ 60 на 40 и тя се забави и тя беше... Тя стигна ли до малки и до средния бизнес? Стигна до тези, за които беше дефинирана. Действително, лукавството в цялата тая работа е, че бяха дефинирани много сложни, някой път дори неизпълними условия, за да станеш бенефициент по тая програма. И имаше готови пари, и имаше страдащи компании, и парите не стигнаха до тях. И държавата в същото време казваше, много е лесно да се кандидатства, улеснени са процедурите, бързо става. В интересна истината това се случи еволюционно. Значи. Mm-hmm. Бяха променени в юни-юли част от процедурите. Мисля, че септември вече бележеше съвсем ясно така, либерализиране на тази цетка, през която трябваше да минат компаниите. Видя се, че никой, който няма нужда на кандидатства, т.е. постоянната заплаха, че някой ще открадне народната пара и така. Аз ще ви помоля да коментираме едни числа, които се завъртяха вчера в публичното пространство. Става въпрос около 20-30 хиляди заведения. Само 6 хиляди от тях са кандидатствали за тази помощ от 20% от годишният оборот. И от тях 1502 са одобрени. Какво ни казват всъщност тези числа? Първо 6 хиляди заведения от 30 хиляди са 20%. Второ, много е нормално в точно този тип бизнес менеджерите на заведенията да са самонели се хора. Тези, които са най-уязвими, но и най-съхраняеми след кризата, по проста причина, че те завъртат ключа на кафенето, да, в което работи той и съпругата му и престава да има проблем с плащания за ток, найем и така нататък. Тези 6 хиляди, които са одобрени, т.е. които са кандидатствали, са хора, които са почувствали вече, вероятно това са компании, в които има много повече заети, с много драматични пропадания в оборотите, което е установимо. А че само 1500 са получили подкрепа, говори, че една четвърт от тези, които са кандидатствали, са получили подкрепа, което в известен смисъл не е малко. Добре, България е справена пред така или иначе предстоящи парламентарни избори, които са на 4 април, вече с указ на президента Румен Радев, но което и да е следващото правителство, който и да е следващия кабинет, кои мерки от спешен порядък, чисто икономически, трябва да реализира, за да можем да изпаднем в ситуация на прогнозируемост на икономиката, ако пандемията остане на някакви нива, които пък са трудно прогнозируеми за нея. Има две неща, които съдържа въпроса ви. Парламентарните избори най-вероятно ще доведат до някакъв нов състав на Народното събрание. То, респективно, би трябвало да излучи нов състав на изпълнителната власт.
Другият въпрос, който е, той е решен от сегашното Народно събрание, което е приело закон за държавния бюджет в края на миналата година. От тази гледна точка, там вече се съдържат ония икономически репери на поведение на изпълнителната власт, които реално, за да могат да бъдат променени, трябва да се отиде на актуализация на бюджета. И как ви изглежда бюджета в икономическата си част за следващата година, 2021, т.е. за настоящата има предвид? Наркотизиращ, защото той притъпява болката от кризата. Едновременно с това поддържа почти всички обществено-социални системи. Няма някаква изключително манифестирана през цифрите в бюджета подкрепа за бизнеса. Т.е. в основата си на пазарното общество държавата не прави бизнес. Тя създава условия за частния предприемач да го направи по най-добрия и умел за неговия талант начин. От тази гледна точка, чувствителните теми са конкурентоспособността или защитата на конкурентоспособността, пазарното поведение, създаването на справедливия ред в тая конкуренция, да няма за тези фирми може, а за онези не може. Равнопоставеността в стопански субект, защото предприемачът е най-свободният човек. Аз винаги съм го твърдял и съм убеден в това. И част от предприемачската енергия на България се губи в тъпи регламенти, в безмислени решения, които ти трябва конформистски да застанеш в някаква позиция, за да стигнеш до онова, което просто ти се полага. А отколкото до регламента на мерките, според мен една от големите грешки на изпълнителната власт през 2020 беше, че тя започна да прави много наброй различни мерки и то в реактивност на икономическата среда. Става проблем с ресторантите, такава реакция. Става проблем с хотелите, такава реакция. Става проблем, да кажем, с заетостта в социалните предприятия или в машиностроителните, както и да е. И там се реагираше на парче. Модерните управленски системи за управление на държавите създаваха едни прости, ама изключително прости правила, в които ти казваш, аз се занимавам с това, имам толкова нети, моята продукция е толкова, оборота ми е толкова и така. Самият предприемач не знае по коя мярка би бил квалифициран да получи помощ. Но той вкарва на входа на този алгоритъм, който анализира стопанското поведение на този субект и казва, вие сте подходящ за тази мярка, това е отговор. И този отговор се получава до 5 минути. Вече следва, нали, абсолютно таргетирана апликация. Аз имам нужда от подкрепа на заетостта, или аз имам нужда от подкрепа на ликвидността, или в инвестиционната си програма, или в банковата ваканция върху плащането на главници и така нататък. Това не го направихме. И вярвайте ми, алгоритъма за подпомагане на бизнеса в България е, може би, един от най-сложните в Европа. Да, за това. И да знаете, че тия 6000 предприятия, дето само 1500 са одобрени, знаете, че тия 4500 не са се справили с алгоритъма. Или не са подготвили, да кажем, цялата документация, която трябва да изпълнят. Ама това са хора, които правят най-прекрасни кебапчета. И те не трябва да знаят това нещо. А добре, защо толкова години наред в България, когато човек се сблъска с тези административни диспропорции, да ги нарека така, не дойде на ум на нашите управляващи, че трябва да улеснят процедурата, когато отидеш на гише, да не се налага да ходиш втори път на гише? Това за предприемача... Значи, това е говорено, това е дъвкано, това е преддъвквано... И не е решено. Ми вижте, той има някакъв такъв, как да кажа, почти естествен уклон да се увеличава броя на заетите в държавно-бюрократичната система. Естествен. И ние ги бяхме броили се някъде към 400 хиляди постоянно заетите. Тук, разбира се, с учители, военни, полицаи, така нататък, но това възпроизвеждане постоянно на бюрокрацията, естествено, вкарва еполония закон на Мърфи, че колкото повече бюрокрация, тя все повече се увелича. Естествено, че вкарва и некачествени хора. Това засмукване на пазара на труда. Имаш
принуден си да вземеш които идеи, включително, разбира се, и племениците на твои съпартийци. Кажете ни, какво се случи с инвестиционния климат, най-общо казано, през изминалата година? Вие какви наблюдения имате като стопанска организация? Имам предвид външни инвестиционен климат, както и този тук. Колко плах беше той? Вижте, те в момента се рапортуват едни данни за потвърдени, сертифицирани инвестиции за над милиард, което е наистина много впечатляващо на фона на последните 6 години. Положително звучи, да. Но сертификата не значи случването на инвестицията. Това значи, че ако би похарчил тези 150 или 250 милиона, би получил този инвестиционен клас А или Б, в зависимост от обема на инвестицията. Инвестициите спадат. Инвестициите спадат, което е лошата новина. От друга страна, България продължава да бъде привлекателна, за съжаление, с ниската цена на работната сила, поради което идват не най-добрите инвеститори тук. И ниските данъци, най-вероятно. И ниските данъци, разбира се. Това е категоричен фактор. По-тревожно дори от спада на ефективните инвестиции, не говоря пак за тези сертифицирани, които ще се случват в рамките на година, 2-3, е, че един от основните фактори за потребителското поведение на българина бяха приходите от гастарбайтерите, които в наши изследвания последните 3-4 години няколко години подред превишават по размер. Тези преводи превишават по размер абсолютните индустриални инвестиции от Европа. И на практика част от потреблението, значително, защото мисля, че тази година, изтеклата 2020, едва 20% от стандартно годишните преводи са стигнали до България. 80% не са. Дайте си сметка, значи те са към 1 100 1 300 годишно. Значи изчезнало потребление за около 800 милиона. Премиера Бойко Борисов, един такъв последен въпрос да ви задам. Непрекъснато говореше през изминалата година, а и сега продължава тази риторика, че ни очаква стагнация, тежка икономическа ситуация за всички държави в Европа, не само за България, че трябва да внимаваме с това как управляваме парите. А какво казват обаче числата за тази година и можете ли да направите една прогноза за най-малкото за спада в безработицата в един определен момент, когато и да е той? Вижте, в България се случи нещо, което не се случи в много европейски държави. Казва, че в условия на криза стагнираните бюджети не са помощник на бизнеса. Абсолютно основателни са данните, които и Борисов, и Финансово министерство рапортуват. България, в крайна сметка, завършва с доста сериозен финансов ресурс от държавата, с един много респектиращ резерв. И би трябвало да се презюмира, че тя е в такава финансова кондиция, че може да поеме и още по-големи сривове на стопанското развитие. Промени се парадигмата на възприятието. Държавите, които подпомогнаха бизнеса си, се смятат в момента за по-безрискови от онези, които не го направиха. Да, разбира се, българското стопанство, българската икономика е малка икономическа система. Малките икономически системи имат тази съдба лесно да се разрушават, но и лесно да се възстановяват. Държавите не възстановяват икономики. Възстановяват ги предприемачите. И от тази гледна точка, ако условията за правене на бизнес, ако условията за подпомагане на затруднените компании в България бяха по-достъпни, по-либерални, по-ефективни, по-бързи, българската икономика нямаше да очакват да направи ръст на GDP-то си 2,2, 3,3, а можеше да бъде 6, 7, 8. Така че България има и икономическия шанс, че е част от европейската общност. В действителност, това, което е локомотива за българската икономика, са нашите партньори в една изключително отворена икономическа среда, каквато е Европейския съюз. Добре, много ви благодаря за този разговор, уважаеми зрители, за да обсъдим
ситуацията с пандемията и, разбира се, икономическите аспекти, следващи от нея. Наш специален гост бе председателят на Българската стопанска камера Радосвет Радев. Благодаря и на вас, че избрахте студио Актуално.